какво става, хора? Аз съм Да Флаш и това е на клипче като информативно клипче, да ви кажа, че в този канал, който гледате като клипче, ще снимам влогчета, снимам на игри, снимам на Майнкрафт, снимам на много други неща. Както и да е. Автобус по линия 204 ще пристигне след 2 минути. Добре, тук не спиркам, чакам автобуса си 204, ама аз чакам тройка, не чакам 204. Така че да. Ето, ако му да видите, ето 204. Чакай да доближим. 204. Да, аз живея тук. Ето тук. Ето, фокусираме. Ето в това. Ето тук точно. Аз живея като намираш. Фокусирай. И ето, чакай сега. Ето тук се намира моята улица. Ето тук са моите автобуси. Тройка, 8, 9, 13, 33. Така. Мокни ме! Ето аз живея някъде. Аз живея... Не моя бог, бе. Аз живея май някъде тук. Къде мисля? Не знам. Тук някъде живея. Да. Фокусирай. Да. Моите хората му показваха рейса и това... Което си мисля ли? What? Вие сега виждате ли го там? Автобус по линия 3 ще пристигне Тройката много бързо дойде. Еми хора, мисля, че се видим след в автобуса. Да, сме в автобуса. Ай, ще предавам музика. О, е! Уха! О, съм ясно. Ебате. Юху! Спираме на някаква спирка, дори няма никой. Казански. Ето е контактурката. Сега се прати си гледам в Фейсбука. Тя не ми заебили, защото аз съм с картите. Не е безплатно на мене. Пътуваме, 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 пътуваме. Пътуваме, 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 пътуваме. Шами! И ето тук вече отиваме на кръговото. Почва са кръговото. Ето там билата. Татък е Уентовщите центъра. Там-тарам-там. Там-тарам-там. Ето кръговото го минахме. Тия хора са видели както опавали. Юху! Тук се вижда отражението ми. Или това камерата не се вижда, само аз го виждам. Отражението ми.
Да, това деца отразява в огледалото и се вижда тук. Какво е за търччура? Завиваме през тайната пътека. Ще оцели ли дупката си? Оцели я вашата пак. Ето я нивката. Шмали мивка ли? Не знам. Тук водата, че не може да се види. Вода. Бабичка. Скоро ты же. Току-що слезнахме от автобуса. Това може да снима. Опа. Да. То си дрифт, да кажеш. И хора, мисля, това да е всичко за това влогче. Надявам се да ви е харесало, малко дългичко, ама... Какво е това? Ето тук... Това не е моя влог. Всъщност моите са няколко, са съединени, но не знам какви са. Ето тук кафе машинка има. Ето тук магазин имаше има тук отворен. И да, това аз бях да ходиш. И това беше от моя клип. До скоро. Наливена кухо.